Ribuan umat Ortodoks berkumpul di Biara-Rila, Bulgaria untuk memberikan penghormatan kepada Hawaiian Mer Streaming Iveron Icon of the Most Holy Theotokos dalam kunjungan terakhirnya di negara tersebut. Para peziarah rela mengantre sejak pagi untuk berdoa, mengikuti liturgi, dan menyentuh ikon yang diyakini sebagai benda suci penuh makna spiritual. Patriark Bulgaria Daniil memimpin ibadah dan mengajak umat memperkuat doa, kesabaran, pertobatan, serta pengampunan. Ikon Iveron Hawaii tiba di Bulgaria pada 31 Juli dan melakukan perjalanan ke berbagai wilayah sebelum singgah di Biara-Rila. Ikon ini dikenal dalam tradisi gereja Ortodoks sebagai ikon yang dianggap memiliki nilai mukjizat. Biara-Rila sendiri merupakan salah satu situs keagamaan paling penting di Bulgaria dan telah menjadi warisan dunia UNESCO sejak 1983. Това за нас е голяма възможност да по пътя на вярата да извървим този път и да стигнем до тази икона. Господ е един, Богородица е една. Нали, всичко. Аз не мога, само това не мога и ги питам и той казва, тъй като еди какво си и е предадено, както три ручицата, нали, всяко една света Богородица има много имена. И тъй като днеска е много свято и чета го във вестника, днеска дойдоха много посетители, дано да дава само здраве и късмет на хората, особено на младото поколение. Да сме живи и здрави, всяка година да има повече и повече народ, младото поколение, да се осъзнае, че вярата е на първо място. Вярата и любовта ни водят в Рилския манастир. Ще благодарим и ще се помолим за здраве и благоденствие на целия български народ и на нашите семейства. Покаяние, молитва, дълго търпение, вярност. Следователно и за нас, всичките тези хора, които идват тук днес. Молитвата да изповядаме грешките и немощите си, без това не може да се очисти сърцето ни. Да намерим сили да простим. Без това няма как да се съберем и да имаме единство с братите. Да отправи молитва: Господи, помилуй. И ще видим, че тези наглед малки неща, те вършат големи дела в душите ни. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.